Здравейте хора, аз съм Соломчо Кинки и днес ще правим Труното Лав Чалендж. Еми да, направо да продължаваме към видеото. Не, но по-далече от въжето и си мисля, че скача. Мале! Майко, вода, пясък, това брашно с пълни, не знам какво е. Мале, мале. Yeah.
Да го набутаха в клетката. Оня, нали беше инвалид, пък изведнъж тръгна. То се тръгна обаче. Оп! Как? Мале. И хвани се на арбата или че си вътре. И сега ще се обърна. Това... Това съм го виждал много пъти. От заедната тежестта е много голяма и... Опа! А това как е, бе? Гумата му на... Това направо цялото се откачи. Идеалният оркестър. Дайте лайк за това. Бързо е, докато не се събудила. Страх го е. Не, чакайте, че не видях.
вижда само това огънато. Направо го обърна с тази кова, като го лупна. Какво прави? Видя нещо. Иска писа сега. И то не на нея, пък тя на реве. Ох. Ба. Вау. Майко! Вместо газа гърба, после вместо ръката главата. Буксува, буксува, и сега се... Ей, добре, не падна, аз мислих, че се търкуля. Буксуваше на... Как го измами обаче? Уоу! Какво е това колело, бе? Айде, готов. Какво ще си играе така? Това гавра. Айде, чао. Номера, какво има? Кога е номера? Мале, мале. Thank you.
Колко още остават? Още малко време, около 2 минути. Майко! Събу му гащите направо. Събу му гащите с главата. Това е боляло. Стана без нищо. Това се сещам. Това се сещам. Говно, а не змия. Змия. Що спонякога слагат говна? Ще се прави на нинджа. Хора, надявам се това този чалендж да ви е харесал. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се за мен, харесайте ми видеото. И да, братовчет ми, аз му направих вече канал. Това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк и ще се видим следващия път. Oh,